Не вярвахте, че Metal Matica ще ви говоря за Neo Soul R&B албуми. Еми. Здравейте хора, аз съм Светла, това е музикалният ми експеримент и днес ще си говорим за, вярвате ли не, пет от най-любимите ми Neo Soul класически R&B 90-тарски албуми. Може би ви е малко странно защо Матка, която слуша прок и джаз и такива неща, сега ще ви препоръчва R&B и Neo Soul албуми, но всъщност за мен е нещо много натурално, тъй като в ранните ми тинейджърски години и в ранните ми 20 слушах много такава музика. Добре, да започваме! Първият албум, с който искам да започна, е на Максуел и се казва Urban Hang Suite. Той е един от основополагащите на Neo Soul течението, заедно с Бадуизъм на Ерика Баду и всъщност Браун Шугър на Д'Анджело, за който ще си говорим малко по-късно в това видео. Имаме един такъв много смут грув с доста джаз и фънк, но без да се пренебрегват класическите R&B влияния. Едновременно с това са вкарани доста модернизирани неща. Това е един концептуален албум, романтичен, но за възрастни. Говори се за брака, говори се за моногамията и за други такива съпътстващи теми, което е доста типично за такъв стил музика. Албумът всъщност добива такава популярност и толкова комерциален успех, че е сравняван дори с големци като Marvin Gaye и Prince. Основен продуцент на албума си е Maxwell, но по него са работили и продуцентите на Sade и Marvin Gaye, които са едни от най-големите имена в този тип сцена. Добра комбинация между Vintage Mix, използването на класически R&B подходи и модернизирането на тези тип подходи. Личи си влиянието на класически певци като Curtis Mayfield, Barry White и Stevie Wonder. Ако трябва да използвам една дума, за да опиша този албум, то ще бъде груви. Може би малко по-вулгарен, отколкото ми се иска на моменти. Не бих казала, че е нещо, което бих си пуснала на децата, ако имам такива. Има един скрит трак след 6-та минута на последното парче, което всъщност е инструменталната версия на едно друго парче от албума. Обичам такива мънички детайли, когато са втъкнати в самите албуми. Албумът на Д'Анджело, Brown Sugar, всъщност е другия, за който ви споменах преди малко. Тук имаме микс от още повече стилове, ако добавим към Contemporary R&B, то Neo Soul, класическото R&B, класическите влияния и му добавим малко хип-хоп и Quiet Storm. Определено има винтидж влияния, като е сравняван с Stevie Wonder и Sly and the Family Stone. В този албум, както и в повечето от този стил, нямаме сложни хармонии или оркестрации. По-скоро сме се фокусирали върху основните неща от стила. Силни баслинии, учетлив ритъм, леко китара и пиано, които оставят обаче достатъчно пространство на вокала да се вихри както си пожелае. Препоръките ми тук ще бъдат три. Lady, Brown Sugar и She Damn Motherfucker. Лорен Хил, момичето глас от The Fugees, която след разпадането им издава един невероятен и за съжаление единствен албум, който се казва The Miseducation of Lauryn Hill. Албума супер успешно смесва R&B, хип-хоп, реге, неосол и маничко госпо. Рандъм факт. Вдъхновява се да напише песните до албума след като забременява от сина на Боб Марли. Малко по-късно пък този албум бива записван в едно от студията, които самия Боб Марли е построил. Албумът има завидните 10 грами номинации и печели 5 награди от тях, което я прави и първата жена, която получава толкова награди в една вечер. Нещо, което имаме общо във всички албуми, които споменах до момента, и този е продуциран от нея, като името ѝ е свързано с големи имена като Арета Франклин и Уитни Хюстън, за които е писала парчета, а за Арета Франклин дори е била и режисьор на един от клиповете. В албума има два готини дуета. Единият всъщност е с Д'Анджело, за който си говорихме преди малко, а другият е с Мери Джей Блайдж. Много харесвам топлия тембър и как всъщност успява да комбинира нежни R&B неосол парчета с супер надъхани хип-хоп парчета, които са много in your face. От тук ви препоръчвам да чуете Lost Ones, X Factor и The Loop. Много ми беше трудно да избера между тези два албума и затова просто ще включа и двата. Изпълнителката е Alicia Keys. Ако ме познавате, това тотално не е изненада за вас. Жора, убедена съм, че ти в момента се смея. Просто съм убедена. Weirdly enough, Songs in A Minor има само една песен в La Minor, actually. Weird. Като едни от най-успешните на това хилядолетие, не мисля да изпадам в подробности за двата албума, но пак, ако си падате по
леко комерциално contemporary R&B, което има neo-soul, което има и soul, което има прекрасния нежен вокал на Alicia Keys, красиво, изчистено пиано и нищо повече на фокус, тогава тези два албума биха били за вас. И знаята за мен беше, че всъщност аз съм приела Alicia Keys като човек, който пише балади, но се оказа, че тя има доста по-бързички парчета, отколкото очаквах, и тези два албума определено не са изключение. Малко по-нататък в дискографията и, например, в Element of Freedom, там имаме една такава атмосфера и нямаме бързи парчета, нямаме нещо, което да щупи патърна, докато в тези два албума имаме комбинация от силни балади и такива много готини поп-джийски парти парчета. От The Diary of Alicia Keys ви препоръчвам да чуете If I Got You, което всички знаем, въпреки че е толкова комерциална, аз продължавам да харесвам това парче и може би ме спечелила най-много бъкшиши евро в живота ми. Препоръчвам ви Karma, You Don't Know My Name и Diary, така или иначе това са сингли от този албум. В Songs in A Minor бих ви препоръчала Fallen, отново изключително известно парче, A Woman's Worth също, тъй като е сингъл, и един кавър, който се казва How Come You Don't Call Me. Не съм изключителен фен на новите неща, които прави, за това и съм носталгична към първите албуми, тъй като съм израснала с тях и тъй като за мен те са били наистина основни в това да прослушам такъв тип музика и да развия до някаква степен личен стил на пеене. Много набързо тук искам да спомена и една българска невероятна певица, която пее в такъв тип стилистика, нео сол, сол, R&B и се справя повече от прекрасно. Лина Никол направи много приятни концерти, в които всеки път е просто безапелационно добра и прави невероятни рифове. Има поне още 10 албума, които бих искала да включа тук, но ще ги оставя за втората част. Мислех си да има нещо на Алая, нещо на Франк Оушън, нещо на Нио и други такива изпълнители. Споделете ми долу в коментарите, кои са вашите любими R&B изпълнители албуми. Аз имам още списък с 20 поне, но реших да ги разбия на няколко части, за да ви бъде по-лесно да прослушате максимално добре нещата, които ви препоръчвам. Добре, това беше от мен. Надявам се, било ви интересно и ще се видим скоро. Чао за сега! 3 минути! Може да направя медлино това парче с Дженифър Лопс. Който харесва Sister Act, да си дигне ръцете.